За по-евтини игри влезте в сайта Kingwin. С промокод Мишума получавате 3% от 100. И здравейте, дами и господа, аз съм Мишума. И днеска ще правим един влог за Мишума Влогс канала. И за Мишума канала. И както знаете, като виждате, аз съм на село. И... Да, ще ходим в Лондон. Ще има много влогове, маняк. Защото ще ходим в Лондон. И това искам просто да е информативно видео, да кажа на всички, че ще ходим в Лондон. Да. Много кратък ще е този клип, маняк, ама нищо. Да, не е клип, Мишо. Но, така, дами и господа, за вас бях Мишма. Ще има много влогове.